играта беше супер готината, дори и първата, която бяхме с вързани очи, много е зарежеща. Залога до тогава си мислихме, че е много голям, не е за изпускане, той наистина не беше за изпускане, ще е страхотно да си го вземем. Радвам се, че не си взехме, защото вече сме почти убедени, че има някаква прокуба тук, където първата игра падаш, във втората я взимаш. И само като чухме наградата за втората игра, нямаше шанс. Morning, guys. А? 20 минути има там. За парти! И за храна! За това парти очаквам да има музика, много храна. Ваня каза, че ще има много храна. И надявам се, наистина да е много. Искам нещо сладичко, най-после някоя тортичка, палачинка, мале, нямам търпение. Ох! А ние това, което ще преживеем, никой друг няма да може да го усети по този начин, по който ние. Така че много се радвам, че спечелихме наградата. И вече имам чувство, че ние печелим най-хубавите награди, за което много се радвам. Така че нямам търпение за парти. Ай, Зора! Тя ме да я цели се забавлявам! От кога го чакам? 41 дена, мале! Мале, хора, това е най-яката награда, която сме имали. Направо нямам търпение да продължи тази награда. Самата емоция е неописуема. Аз казвам, че когато съм под такава емоция, много говоря, така че много съжалявам, но и племето вече ми свикна и те даже вече... Геми, давай, ти си! Ти са... Супер сплутените в момента. Чувстваме много хубава награда. Арива! Абарко! Асенто! Айде! Ох, сървайваре! Сървайваре! То живот е най-якото нещо на света, заклевам се. Да бъдеш тук и един ден с друг няма тук Survivor, който да си прилича. Танци и музика, направо това е... танци, музика и храна, и какво да искаш повече, бе? Супер яката емоция, много е готино. Просто всички се забавляваме, настроението е на макс. Далила! Батко! Искам сега всички да се съберем един до друг. Мале хора, това е най-вкусното нещо на света. Seafood, катамаран, Survivor, а смисъл, какво още? Подобен тип неща в Survivor супер много ни сплотяват като личности, като хора. Дори чисто човешки такива емоции, които са вау. Хора, искам да ви кажа нещо. Освен, че изглежда много модерно, защото аз съм дизайнер и ще направя Survivor по мой стил, искам да ви кажа, че едно разбрах за нашето племе. И то е, че лукса ни успокоява. Много велико. Толкова да се радвам на тази награда, че направо не знам, Ваня, като ме попита Едис как беше на наградата, не знам как ще мога да
издържа да не покажа емоциите си. Има. Синьо ядене! О, Боже, сьомга! Ватенце! При няколко дена, два дена не бяхме яли, Божана ни изсипа цялата храна и някакво супер на дъното се чувстваме, едва ли не вече ти минават мисли, Боже, какво правят тука. В следващия момент ти печелиш супер яката награда и си на върха на Survivor и искаш още и още. Хора, нека ви даме едно хубаво на здраве. Здраве! Да ви благодаря за най-щастливия ми ден в Survivor. Вие броихте ме, ръката на живота ме. Айде! Много съм щастлив, че я спечелихме тази награда, да се съберем отново, да изживеем този експириенс заедно и вярвам, че дори да го разказваме, само ние ще знаем какво е и само ние ще можем да си разберем емоциите в този момент. Приятно ни от Survivor. Файти Рабису, май! Файти Рабису! Файти Рабису, хора! Амаз, добре! Леле, леле! Амай! Тази награда изключително много ни сплотява като племе и радвам се, че си е само за тези наши 8 човека, които сме в момента тук, защото се усещам много по-интимно, по-хубаво е просто между нас, когато се няма други външни. Имахме нужда от този експириенс, защото миналата седмица беше доста емоционална, беше доста тежка. Имаше много силно напрежение, което рефлектираше и върху моята емоционалност, и върху емоционалността на цялото племе.